Само ми мъкне тук едни, дето друг път аз няма да ги пусна прага ми да пристъпя. Влече ги и ги гощава. Заека, шишека, мишката, ичкийката, плюскат на провала, пият като смоци и все правителството сваля. Да им опустей правителството и главата им да им опустей да нода. Желязна метла трябва да заиграе по всички учреждения, от началника до насилния. Рекс, линкс, айнцвай! За страданията, които сме черпили в опозиция, ще платят те! С лихвите ще платят! За тази идея ние сме готови да жертваме и сили, и средства. Средства, да. Затова, господа, няма нито един идеалист в държавното управление. Защото в действителния живот всеки идеалист е глупак. И аз си представете, че утре един такъв се озове в Народното събрание. Натоварен да съставя кабинет, точка. Кокомявков, точка. Дерзайте, удивителна. Айде! Айде!